pizza. Ca. Така време за първи рунд, само не видях, Ау, what the ние сме fuck? с самолетите! Какви са му... Ти Оооо! със самолет ли си? Самолети срещу Бен Хиксчета! Оооо! Чакай, аз ще си взема също Бен Хикс, за да не се излагам с този мотор. А, хазарт, аз откъде да знам, че това си ти, What бе? the fuck? Какви са... Какво става с тази игра, бе? Абе, това тук е много трудно, бе, човек. А, да, ти така си мислиш. А, да, спаднах. Он защо? Ми угасна самолетчето. Така, сега ние сме с Леле, самолетчета. има скутерчета и моторчета. Знам. Кое да взема? Бен Хикс е Аз ще човека. взема моторчето. Не, моторетката. Рън, дега, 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 Както прецениш. Абе, с кое се дигаха колесниците, бе? А, готово. Леле, не е лахаквар, моля ти се. А, Само не е добре, лахаквар. още е рано, още е рано, добре. Оу! Чакаме, аз ще си пусна това колесниците. Паднах! Опа, тука, какво имаше там, бе? Ами продължавам пеша. Долу ли си? Велото си е в рекординг. Ей, не го прецених. Някой черна, накажи ги, Shadow, ами бро, ще се опитам да ги накажа. Don't touch me! Давай. Какво направи? Оцелявах, олелей! Дава, така не често ме, дай. Е, чакай, аз паднах от мотора, затова съм така. Къде си ти, бе? Аз съм с О! базука. О! Баме опоюнчо! Избегнах. Ти с какво си, бе, човек? Аз съм с базуката. Ужас. Айде! Destroy motherfuckers! Айде. Алах тайм! Але сега. Не, не ме изкарва! Разкарай се, монстър! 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 Само някой от моторите на мен бутне, че е Ами, ужас. той си го пожела, не знам. Съжалявам. А! Какво? Човек, айде вземи ме, бързо. Парашут и нещо няма ли, бе? Чакай. Това направо не е. Проблем, крадеца ще го мине. Кеха разуреха, добре, разбрах. Еми. Алахо! Катапултираме! Давай, бе! Давай, бро! Убий го! И направих успешен Алаху. Проблема е, че падах. Давай, Шадо, браво! Мерси за чирите, бро! Адски много ми даде. Така, ами, сега трябва просто да изчакам да загубим, защото... Няма какво да направя. Кой е долу или никой? Аз съм долу. Ти си долу. Да. А, не! Ще забавя времето. Спокойно. Къде е бъгнатото? Я да видим. Къде е бъгнатото да си това време, бе? Ай ми време! Господи! Не! Помощ! Времето ми изтича! Ау! Той ще се му убие. Аре съм убий се, бе! За малко. Не! А! Как ти го взе, бе?
Как ти го взе? Това е дискриминация! Искам време! 5, 4. Ааа! Старах на 5. Не можа ли да го целиш, бе? Сметката. Зелената, защото те са зелени. Сега ще гледам още първи път някой да отдухам. Еми себе си, ако отдухаш е най-добре. сега ще видим. Монстъра падна! ако скочи от самолета, ще имам ли парашут, бе? имаш. А, не го имам. Прави! Да, не го прави, не скачи така. Не мен! Защо бе, защо да не скача? Чакай. Поне не е с... не в мен. Не, аз имам една идея, човек. Сега ще виж какво ще направя. Сега знаеш какво? Отивам... ще се опитам да се кача на това на самолетите. Дето има... Не! Аз съм ретард! Аз съм ретард! Какво например? Не! Защо? Точно накрая! О, мага! Айде бе, те ще го минат. Мина ли го някой? Е. Има ли други самолети? Така, избирам скутере. Разбираш ли? Шкута. Взимай го този шкутер. Аре бе! О, пази се, пич. Чакайте, не се бутите. Уау! Аз между другото за пръв път стигам до тук. Не успях да те цепна, бе! И как си колесника, човек? Яу! Не! Мале се една секунда, ако бях по-бърз! Побавен по-скоро. Уау! Някой пада! Мале, как не умрях, бе? Не знам. Обаче някой се качи горе вече при самолетите. То аз съм там. Знаете ли какво? Какво? Пичове! А? Време е за едно единствено нещо! Знам, Васко, знам това нещо. Трима сме, човек, трима сме. Чакай, не напамя. Аху! Чакай, ту се... Убих ли някой? Така, сега ние сме с това. Ууу, и директно ми даваме... към план Б. Аз ще изчакам първия път. Нека изчакаме първия удар. Колко изпусна? 2-3 рунда, това е първото още. Да, сложихме си каската. Вече сме... Защо гледам назад? А, не знам, не знам на къде гледаш, обаче погледни към самолетите. Към вашите. Към нашите? Да. Ох, ти си с парашут. Много ясно. Айде вече съм там. Опа. Измамник. Мошенник. Не, панак, не мога да си скача, човек. What the fuck? Стига де. Нека мен. Качи ли се, бе? Панах! Подявалите, нямам парашут. Аааа! What?! Аааа! Не, стига, бе! Как?! Бързо му топетката, бързо. Само ми го остави, а така. Остави ми го. Не, бе, пич, слезни. А така. Не ми пукай гумите! Мой си. А, за оня стрим не. Уау, не мога да изкача това ли, бе? Мале, защо минавам на косъм, бе? Нагоре. Оооо, крадеца, дай! Аз опитам да неутрализирам един. Не,